Така, ето какво остана от две кофи. Едро пресет материал. Сантиметър и нещо. Отвора на касетката. Сега ще видим дали е хванало олея или са избягали с камъчетата. Възможно е да е изтървал, ама едва ли. Хваща се всичко той. Друг път промивам на 3 кофи, но сега само на 2. Така че би трябвало да са по-малко от предишните. Винаги ми е любопитно накрая какво ще се покаже. Има едри камъчета. Те са се хванали под пракчето някъде. Нещо май не се жълте, не блести. Така да видим още малко. Сега. Има. Само че са определено по-малко. Друг път вече ще пресявам по-ситно. И пък може би мястото вече не дава. Да видим. Ето ги. Виждат се няколко по-едрички.